Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Скъпи приятели, Васил Шулев, доколкото виждам, е изпратил въпрос, че много се говори за вариант Б или версия Б на автомобил на Мерцедес. Има ли възможност отбора да остане на пистата с две различни философии в един старт? Единият да е с стари автомобил, другия с новия, да се прави пряко сравнение. И още един въпрос, свързан с представянето на Мерцедес. Дали е възможност при промяната на концепцията те да достигнат доста бързо скоростта на Red Bull или ще гледаме някакво повторение на 2014 година? Значи, първо, абсолютно възможно е отбора да се състезава в един състезателен уикенд или в някаква част от подготовката за него с нова, с стара кола, за да се направи някакво пряко сравнение. Сега не говорим за 78 година, която да речем, нали, на Монца. Рони Петерсон след повреда на лот 89 кара лот 88, Марио Андрети с 79-ка. Нали, чак в такава степен разлика едва ли ще има, но възможно е Мерцедес да направи подобно сравнение, макар че си мислят, че те ще хвърлят сериозни усилия за това да променят автомобила си и няма да искат да рискуват загуба на ценни точки, изобщо възможност за добро класиране, използвайки стари автомобил. Просто всичко, което те правят по развитието на колата за втората фаза от шампионата тази година, ще бъде такова, че да бъде много по-добър автомобила. Що се отнася до това, дали, окей, използвайки концепцията на Red Bull, както каза Тото Волф, те могат да победят Red Bull, трудно е да се прогнозира подобно нещо в настоящия формат на Формула 1, защото, както каза самия Тото Волф, има необходимост от време, за да разбереш новата концепция, да я накараш да работи и то на нивото на Red Bull. Red Bull може да загуби малко скоро заради ограниченията, които има, но мисля си, че Мерцедес трудно ще могат да ги настигнат. Не е невъзможно, разбира се, толкова бързо. Нали, може би пак така към края на сезона, ако концепцията им проработи, ако всичко тръгне както трябва, скоростта им рязко ще се подобри, защото отбора наистина е голям, мощен, има ресурс, има добри връзки, които създават резултат вътре в самия отбор. Но да промениш концепцията си в хода на шампионата, след като практически си започнал първенството с един съвсем различен вариант, не е никак лесно. И действително притесненията за това, че те ще загубят може би още половин година са на лице. Да видим дали ще успеят все пак, но трудно е да се прогнозира, че те бързо ще успеят да победят Red Bull, защото Red Bull също не са малък, не са слаб отбор, така че предстои да видим, тази борба ще бъде много, много интересна. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.